У нас Сдружение Кауза и тази година набира средства за медицинска апаратура в държавните здравни заведения. Четвъртото издание на кампанията «Да оставим следи» ще закупи първата в България педиатрична линейка с транспортен кувьоз. Деца от столично училище също се включиха в набирането на средства. Вижте как. Благотворителността е част от възпитателната програма на училище Веда. Всяка година на празника на Свети Мартин учениците организират благотворителен базар, а събраните средства от него помагат на различни каузи. Тази традиция ми носи едно усещане за принадлежност към една общност, защото отбелязването на този празник, събирането на базара, който е изключително вълнуващ, цялото училище е заедно. Това ни спомага да се опознаем и да се чувстваме още по заедно като общност в училище. А много съм щастлива, че го празнуваме, защото той е символ на добротата, а да си добър е нещо наистина много важно за мен и се радвам, че мога да се докосна до това. На тази годишния базар учениците са събрали над 3000 лева, които ще дарят на кампанията «Да оставим следи». За нея са разбрали от директорът им, който е изненадан от факта, че в България няма педиатрична линейка. Това е ужасно, тъй като може да се роди недоносено дете на различни места и да се наложи бърза реакция и транспортиране. Така че наистина ми се прииска ние да се включим в тази кауза и нашите деца да помогнат на други деца, които ще се родят в бъдеще. На предстоящия благотворителен търг на 14 декември ще бъдат предложени 39 фотографии, заснети специално за кампанията от фотографа Велислава Каймаканова. Пред обектива и застават редица популярни личности, сред които Лили Иванова, Астор и актрисата Слава Рачева, позната на децата от рубриката «Лека нощ деца» на БНТ, със своя приятел, педия човек Лакът Брада.